Степи сестинче. Степи сестинче. Степи сестинче. Тук на пазарите кой има пари ще купува, кой няма пари ще гладува. Опс! И реба тази музика да е. Кой няма пари? Кой няма пари, бе? Кой няма пари, бе? Верно ли, бе? Да, вярно. Аре, бе? Вярно. Верно ли? Вярно казвам, че нямаш пари. Аре, бе? Нямаш, бе. Ще замини майка ти, бе. Ми да така на руке. Що, бе? Така. Май ще замини майка ти, бе. Да. Що, бе? Ще ми бият хората. Ще не бият хората, бе, бе. Да. Ти няма кажеш, бе. Ще казвам. А майка ти, бе. Ще замини майка ти, бе. Няма. Аз така, бе. Няма. Ай, говорим тук, че ще му замини майка. Той ка не, бе. Стига това манга саски. Тук сме се пуснали с татко на Фейсбук. Живите. Ай, ка ще псувам на майка, бе. Да. Що, бе? Не може ли? Аз мисля... А кой? Какво? Какво да ни кажеш, какво? Не така, бе. Ебати. Така ли? Не, бе. Да, сто. Ей, ще едеш бой, бе. А сто? Аз така, бе. Ще псувам на майка. Да. Ще ми бият хората, казвам, малки. Ела по-насам, че могат да чуят, бе. А? Ела по-насам, че не могат да чуят. Какво насам? Я кажи нещо, бе. Който маме да е. Около е лелеле. Така ли го лелеле? Ти момичета искаш ли, бе? Не. Верно ли, бе? Да. Не щеш ли момичета? Не. Аре, бе. Не. Не щеш ли момичета? Къде ги гледаш ти пъстите тия красавици живеят? Какво? Що? Не може, бе? Не може. Опъва ми салами, опъва ми кюфтета, чубапчета. Кой разбира при нас паржоли 200 грама пуща. Ама задължително да е 200 грама бело месо. Я що деста? А? Я що деста? Не чуваме. Я що деста? Защо 200? Да. Не вие, че с повече ще се задавим так. Павле, от 200 грама месо повече ще се задавим. Да. Да. Ти ще се задавиш ли? Верно ли, бе? Ти ще едеш ли месо, бе? Да. А? Да си циганка. Да не съм циганка. Не, бе, айде, бе. Много сумина. Аз те топ.